преди близо две седмици излезе 19-та му книга. Земен и неземен разум. Имам удоволствието да ви представя един невероятен човек и изключителен автор. Господин Христо Нанев. Благодаря ви, че сте тук и добре дошъл в студио Нитон. И за мен е чест да гостувам във вашето студио с този уют на духа, който носи той. Надявам се, ще споделим това, което ние пък носим в себе си. Благодаря от сърце. В самото начало искам да ви попитам. Боли ли ви, господин Нанев? Започвате с книгата си, започвате с една мисъл на Херодот. Няма по-голяма болка от тази да имаш много знания и никаква власт. Ако говорим за знанията, за световете и за нашия вътрешен свят, да. Защото те би трябвало да бъдат свързани помежду си. Те комуникират. Което е отвън, то е отвътре. И действително тази тема за извънземието мене ме занимава от много години. След 8 срещи лични с НЛО, след поредици... 8 срещи имате лични с НЛО? 8 лични. И след поредици от регресии, в които се разкриват някои от съкровенните части на онези светове, аз се заех с една действително за мен е много трудна задача. Не бих казал болезнена, защото въпросите се подреждат сами, когато човек има ясна цел и я следва. Така че не ме боли от това. Не ви боли, да. Има ли някакви доказателства за... Споменахте 8 срещи. Да. Това е чак... Ще ми извините, не проявявам така малко недоверие в цялата тази, защото аз не познавам, не познавам хора, които един път са се срещали, пък 8 пъти, признавам, става шок в момента. Да, да, да. Според вас има ли живот в извънземието и въобще има ли доказателства за други форми на живот? Защото така да кажем, че някой е виждал само нещо. Значи срещите с другите форми на живот, те са няколко типа. Могат да бъдат срещи от първи вид. Тогава, когато наблюдаваш тяло в небосвода и то няма идентичност с всичко познато до тук. Срещи от втори вид, от трети вид, от четвърти вид, от пети вид. От петия вид е тогава, когато извършваш контакт с друга форма, друго проявление на космическия разум по твое желание. Т.е. провокирана от нас среща. Аз в книгата разказвам и за такъв тип среща и дори в снимков материал сме документирали летящите чинии, които се появяваха при контакт с един човек с свръхсетивни способности, който беше посредник между нашия свят. Бихте ли ни разказали нещо повече за този случай? Има ги снимките в книгата, наистина. Да, да. Който желая може да ги види, да си купи книгата, да, да ги види. Това са три снимки на НЛО, тип летящата чиния, защото те могат да имат и различни форми. Случай беше следния. Едни приятели от село Орехово в Родопите ме изненадаха с това, че правейки си фото си на телефона с една ясновидка от онзи край, Ели Вълканова се казва. И когато слагат снимката на компютъра и увеличават, няма нищо на кадъра, освен нея и тях. И се вижда една точица в небосвода. Почват да увеличават, увеличават, тя се разраства и се превръща в елипсовидно тяло. И край него едно завихрене. Гледаха в почуда тая снимка и си казвах, да, те снимат ясновидката и НЛО-то стои там, някъде зад нея. Тогава се амбицирах да снимам небосвода на посоки. В опита наивен на един ловец за контакт с тези
чудни проявления на техническия разум, нека така да ги наричам, защото те са точно такива, и никъде нищо не излизаше. Една година снимах. Да, обаче след време се срещнах с същата ясновидка и тя каза: Ицо, те имат щит за невидимост. Ще отидем заедно, аз ще ги помоля да вдигнат щита и тогава ще ги заснемеш. Невероятно. Това звучи като, да, на страхов. Фентази. Да, фентази, да. Точно. Честно казано, мислех си, възможно ли е. И точно това се случи. Отидохме една група, около 15 на души бяхме. Всички знаеха, че там има НЛО, тъй като въпросната ясновидка каза, той е горе. Виждам го и всички штракат, штракат, штракат. А тя се усмихва, ясновидката. Казва, не, нищо няма да излезе. На мене ми шепти. Защо? Защото имат щит за невидимост. Наштракаха се с телефоните, отдалечиха се, аз се помолих. Ели, можеш ли да влезеш в контакт с тях? Тя се концентрира. Между другото, много интересен типаш е. Тя самата прилича на извънземно. И каза, да, те ти разрешават, но само две снимки. Вдигам телефона, снимам в пространството зад нея. Прибираме се, вкарваме снимките в компютъра. На никой от снимащите от 15-те души на телефоните няма нищо, само на тези две снимки НЛО, което публикувам в книгата. Това е снимката, която на компютъра с данни увеличихме. Да, Олене. Да. Това е, това поставя фентъзи, един голям въпрос. Въпросът за изборността на този тип комуникации. Знам, скептицизма е голям, знам, мнозина ще се усмихнат, ще каже, това е абсурд. Да, обаче ние говорим за друга форма на разум, която е различна от земната. Същества, които владеят телепатията, перфектно. И действително след време, когато провеждах регресии за контакти с души, които в предишен живот са имали своята реализация в извънземието, се доказа, че телепатията е основната форма на комуникация в космоса. Те контактуват с лекота помежду си. Това ни звучи необичайно, защото ние сме изгубили тази способност. А човечеството някога е владеело телепатията в ранните периоди. Дали вървим напред или деградираме, в това отношение е голяма. Голяма тема и голям въпрос. И може би и болка. Да. Споменахте за регресията. Какви са формите на живот сред космоса, сред Вселената, според регресията, които вие провеждате? Ако човек започне да систематизира тези наблюдения, които са провеждани само от регресиите, за мнозина това би звучало неубедително. Но когато се съчетаят наблюдения, регресивните наблюдения с изказванията и свидетелствата на очевидци, които са контактували с представители на онези светове, а те се разширяват все повече във времето. Живеем в една интеркомуникативна епоха с много добра електронна защитеност на визуализацията. И контактите ще се засилват все повече. Щем или не щем, ние вървим натам. Може да си затваряме очите пред формите на разум, които са там, край нас, над нас. А може би има и такава информация. Не само в космоса, не само в небесната вис, а има и колонии от извънземието и под земята, и под водата, в океаните. Това са наблюдения. Споменавате за Антарктида, да, като казвате под водата. Да, в Антарктида, когато изследователите попадат на светещи тела под ледовете, които се измъкват и блясват и се изстрелват в небосвода. И не само там, от самолети са наблюдавани, от военно-въздушните сили на великите сили, Русия, Штатите. Това са документирани информации, които с годините се разсекретяват и те търсят своя анализ и своето обяснение. Защото най-елементарното е да кажем, няма такова нещо. По-байганювски, като да, шопа. Да, няма. И да приключим. В
Впрочем, голяма част от учените реагират, за съжаление, точно така. Обаче с годините парадигмата се променя. Щем или не щем, ние вървим към съприкосновение с разумните форми на живот. Друг е въпросът, дали сме готови за това. За сега не сме готови. Никак не сме готови. Затова подобни проучвания звучат ексцентрично, екстравагантно, нали? Или да се правим на интересни. Не, не е така. Не е така. Аз в книгата се опитвах да систематизирам различните форми на извънземен живот. Не казвам разум, защото животът в извънземето може да бъде разумен, може и да не бъде разумен. По тези показатели бихме поставили въпроса, а доколко на Земята е разумен живот? Особено в последно време, последните събития, които ни спохождат, да, които говорят и за една голяма деградация. Абсолютно. По отношение на човешкия прогрес, на амбициите на човечеството към усъвършенстване, към обновление, към едно добро вписване в света и световете. Оказва се, че извънземните под свят могат да бъдат класифицирани като високи и ниски. И на нашия ръст. Като човекоподобни и с различна от човешката форма. Примерно, същества, които имат форма на медузи. Да, в някои регресии попадахме на такива форми. Същества, които имат сферична форма, които са изградени от енергийни полета, енергийното поле е вид материя. И тези полета са носители на разум. Същества, които са изградени на етерна основа, плазмоидни същества. Това е да голям въпрос. Да? Това ли е новото, което ни казвате въз основа на вашите изследвания върху НЛО? Точно така. Аз не съм попадал до сега на опит за класификация на извънземните проявления на живота. И то на разумните извънземни, които достигат някой от тях до нас. Значи те могат да бъдат на цвят, така ги описват очевидци. Най-известните са сивите. Те са ниски на ръст. Зелените човечета, които създадоха смекотворство и все още се шегуват мнозина с зелените човечета. Да, някои имат зелен цвят. Някои са в жълт цвят. И тук, когато търсим защо едни са високи, други ниски, логиката е тази. Земната логика е тази. Когато една планета, говорим за планетарни форми на живот, е с голям обем, мощност и гравитация, там съществата са по-дребни на ръст. Гравитацията не позволява извисяване. Когато една планета е по-малка, гравитацията е по-слаба, растежа е по-силно изразен. Там са високите хуманоиди, някои от които пристигат на Земята. Тук би трябвало да поставим въпроса и за това. Не всички от тези форми на разум са естествени проявления на онези светове. Има и роботоподобни, има и киборги, които са на много високо ниво. Киборгът, знаем, връзка между хуманоподобното създание и изкуствен интелект, който е вкаран в него. Напоследък все повече се говори за изкуствения интелект. Ние вървим волю-неволю натам. Дори в някои от регресиите се попада на летателни апарати, които са носители на разум. Който е пак вид форма на... Това е нещо изключително, да. Нещо ново. Изключително, това да. Това е нещо ново, като казвате. От тук и най-различни други класации, нека да не приповтарям това, което съм се опитал да систематизирам в книгата, но големият въпрос, пак повтарям и болка е, готови ли сме за контакта? Не сме готови. Не сме категорично готови. Не сме готови. Казвате земен и неземен разум. Има ли някакъв мост, който да съществува между земния и неземния разум? Учените на настоящия етап търсят форми на живот, които са аналогични на нашата. И считат, че това е. Затова в своите изследвания
в космоса с радиотелескопите и други по-усъвършенствани средства на проучване на това пространство, те търсят така наречените екзопланети. Тоест, планети, които имат условия, като нашата, да има вода, да има кислород, да дишат, да плуват, да... Това е само една част от разновидностите на живота. Тоест, за сега е ограничено търсенето. Дали някога ще се стигне до тази част, стеснява се много търсенето по този начин. Ако се разшири и започне проучване и опит за комуникиране с тези цивилизационни същества, защото голяма част от тях, за да стигнат до нас с високо ниво на цивилизационен разум, ние трябва да сме подготвени за това. За съжаление, не сме. Това не е проблем. Еволюцията на човека се развива, мостът между нас и тях, това е разумът. Разумът, който ни изпълва, разумът, който ни липсва. Много, много. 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 Дефицит на разум. Дефицит на разум. Тук. А това обяснява защо и те са там над нас, като корекция. И точно при контактите с тази ясновиждаща на високо ниво по отношение на извънземето, на въпроса защо сте тук? Какво? Тя влизаше в ментален, мисловен контакт с представителите на летящите чинии. Слава Сивирюкова го правеше, Ванга го правеше. Да не ни изненадват вас, хората с свръхситива, няма да ги видите по телевизиите. Те си стоят някъде отстрани и работят. И така, на въпросът, защо стоите там с летящата чиния, какво пазите, кого пазите, отговорът, който получи тя, вас. А от кого ни пазите? От вас. Нали? Само си представете на какво ниво на развитие сме да ни пазят нас от нас. Ама май наистина се нуждаем от подобен тип съхранение. Защото е голям рискът да се самоунищожим. Не само с войните. Ами замърсяването на природата. Ами глобалните изменения, които са почти неуправляеми. И най-тъжното е, че някога сме минавали през подобни периоди. Това няма да бъде инцидент, ако го направим. Има цивилизации, които са разрушени в миналото. На подобен принцип. Отстъплението на разума, вземане на връх на първичните страсти, стремеж да владеем, да завладяваме, да консумираме, да ползваме, да разширяваме територии, алчността. Е, това вече е унищожение. Отстъпление от здравия разум. Тези въпроси будят много размисъл. Сещам се за един текст в Откровението на Йоан по повод на това, което казвате. Там той споменава за едни четири ангела, които стоят на четирите краища на земята и задържат ветровете. Такъв е текст. Да. Това от първи век след Христа. И много тълкователи го тълкуват като точно такова пазене от вас. Някой ни пази от нещо. Може би от нас самите. Много е ценна информацията, която идва и от Светото Писание, ако четем внимателно. Ако четем внимателно, да. Да. И непредубедено. Да. И без предразсъдъци. И извън каноните. И става много сложно. Много сложно става, много да, сложно, но, да. Но не е невъзможно. Но не е невъзможно, да. И така, там са срещи на пророк Исаия, на Езекиил с летателни тела и апарати. Да, те са описани подробно в Езекиил, особено. Да. Тоест, колело в колелото. Така, което се върти напред и наляво и надясно и сменя посоката. Да. Тела, които се изстрелват в космоса. Да, да, да. Колесници, там колесници, казвам за колесници. Да, да. Как да го обясня друго? Абсолютно, да, да. Или онези същества, това пък анунаките, техните хроники, съществата, които са представени от анунаките с птичи глави, птицеглавите. Да. Как да представят ония народ преди 5-6 хиляди години извънземните астронавти, които летят и слизат отгоре, ако не с птичи глави? Ето го. Това е елементарното, първично. Да, да. Но говори за комуникация. Те слязоха от небето. Те летят.
Така че много информация има и в текстовете, митологиите на народите. Книга на мъртвите има такива описания също. Разбира се. За тези човек, по-подобни. Да.